Всички, които гледат това видео, аз съм Туропесни 3 и това е още едно видео кандидатура за сървъра на Сенипени. Знам, че срока е до 20 август, който май е събота или неделя. И ето какво е една къща на външен вид. Не е много хубава, но отвътре е по-хубава. И сега ще ви покажа. Значи тук има желязна врата. Така, бам. И вътре имаш два смелтера за каквото си искаш. Честрум. Там някой е сложил блокче. Не знам що. Упс. Чакайте да го оправя само. Някой е сложил там блокче. Нендър портал, бе. Така. Бам. И това го правих вчера на стрима с Вики Веселинова, който иска може да след това и да се абонира за нейния канал. Тук досветя, защото е тъмно. Досветя. Ето така. Чакай да ги махна тия торчове. Не това направо да си седи тук да осветя. И един там. И да, тук имаме един честрум с два смелтера. Някакви коли. А тук по стълбите нагоре имаме една като не знам, маса за хранене, нещо такова. Имаме лава тъче и тук е честа с храна. Има всякакъв вид храна, ако не се лъжа. Да, едно нещо не съм сложил само. И сега ще го сложа. И то с тортата, обаче не знам къде е тортата. Златна диня не съм сложил. Тук май съм сложил, нали? Да. Златна диня да сложа. Че се опитам да... ето тортата, кейк. Ето една торта. И да, това е моята кандидатура. Тук, както казах, има малко лава. Има модове за сядане на столове. Има мод, който може да седнеш на стол и да си ядеш. Има такъв мод. Веднъж на един от стримовете го пробвахме. И да, хора, това е моята кандидатура. Сенипени, това е моята кандидатура към теб. Дано съм прият в сървъра. И да видим дали ще съм един от тези 15 човека, които ще са прияти. И дано. И да, надявам се видеото да ви е харесало. Ако така, може да се абонирате. Както казах, до петък да видим, т.е. утре, дали може да съберем 70 абоната. Трябват ни още 4 абоната. И да, хора, да видим дали ще успеем. И да, благодаря ви за гледането. Абонирайте се, дайте палец нагоре, напишете коментар. И се опитам Сенипени. Дали съм приятел или не. Няма да се сърдя грам. Защото това е просто кандидатура за сървър. Ако не съм прият, ще има още сървъри, ако съм добре. И да. Аз бях Туропесни 3. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим следващия клип, хора. Чао!